Толкова сме свикнали с името и образа му, че ни се струва, че знаем всичко за него. А всъщност почти нищо. Представете си за миг как изоставяте удобния живот, уютното жилище и комфортното легло и отивате в дън горите, за да заживеете в една пещера до края на дните си. Водени единствено от любовта си към Бога. Колцина биха го сторили. Струва ни се лудост дори да го помислим. А всъщност това е напълно възможно. Показа ни го в далечния 10 век един мъж, който намери в себе си сили да победи своето себелюбие и да се посвети единствено на Бога. Аз, смиреният и грешен Йоан, който не съм извършил никакво добро на земята, когато дойдох в рилската пустиня, не намерих човек в нея, но само диви зверове и непроходими дебри. И поселих се самин сред зверовете, без да имам нито храна, нито покрив. Така великият учелник от Рила планина започва своя завет към духовните си чада, монасите в основаната от него рилска обител. И точно него, осъзнал безмислената суета на света, отрекал се от всичко земно, Божият промисъл избира да бъде духовен стожер на своята земя и своя народ. Защото може ли запаленият светилник да укрие светлината си от тези, които влизат в дома? Ние първо трябва да сме благодарни на Бога, че от българският род се явила такава личност. Родила се, живяла е, подвизявала се тук, в тази рилска пустиня, както се нарича, защото тук, освен дивите зверове и птиците, не е имало човешки крак. Благодарение на него, чрез неговите подвизи духовни, той се издига до престола на Всевишния и по този начин става наш духовен застъпник, закрилник и помощник. И това е наистина интересно, че именно този отшелник сега събира стотици хиляди всяка година пред своя ковчег с нетлените си мощи и един извор на смирение, на успокоение и на увереност, която дава на тези, които пристъпват към него. Десет века и половина нетленното тяло на свети Йоан Отшелник е един от непресъхващите духовни извори, чрез които Божията благодат се излива над българския народ. И затова едва ли случайно Божият промисъл отрежда чудотворните мощи на рилския отшелник да странстват по българската земя няколко века. Десетилетия след успението му, нетленното тяло на свети Йоан Рилски е пренесено в София. През втората половина на 12 век безценната реликва е пленена от унгарците и отнесена в столицата им Естергон. През 1187 свети Йоановите мощи отново са върнати в Средец и 8 години по-късно, през 1195, цар Асен I тържествено ги пренася в Търново, за да стане рилският чудотворец, небесен закрилник на новата българска столица. Повече от два века и половина нетленното тяло на свети Йоан Рилски изпълва с небесна благодат старопрестолно Търново. Накрая, през лятото на 1469, мощите на великия отшелник отново са върнати в рилската обител, мястото на неговия земен подвиг,
за да продължи да дарява утеха и помощ на своя народ. Действително, чудесата на Стиван не са секнали. Те продължават и до ден днешен. И аз лично съм убеден, че няма никой да спрат. Защото, както се казва, целият български народ, всички ние сме негови чада и той ни обича. Независимо от нашите грешки, слабости. Когато някой се обърне с искрена молитва, с искрена просба към него, той помага. И най-много в последните години това са чудесата, които стават чрез него с бездетните семейства. Имаме много случаи, когато след усърдна молитва на бъдещите родители, след по-малко от година, действително те се добиват с рожба и много често я посвещават с името Йоан. В чест и памет на Стиван Рилски. Идва след това много често да благодарят на светеца, да изкажат почита си, радостта си към него. Мнозина идват с различни тежки болести, като последно място за надежда, за помощ. През последните години все по-млади хора се обръщат към светеца, първо с почитание към него, научавайки все повече за неговото житие, за неговите подвизи и величие духовно, което го изпълва. Особено тези, които им предстои да следват висше образование. Разбира се, има мнозина, които идват да искат от Бога и от Свети Иван неща, които са второстепенни, свързани са с материалното им благополучие и за които смятаме, че не би трябвало да се молят. Затова ние по принцип призоваваме поклонниците да се молят на първо място за тяхното здраве и на техните близки, да се молят Бог да дава и чрез молитвеното застъпничество на Свети Иван мъдрост на тях, защото тя е много необходима в днешно време, смирение, което светецът ни е показал през целият си земен път. Липсата на смирение веднага се запълва с гордост. Тя е лош съветник и лош пример за хората. И аз апелирам към всички, които са получили такава помощ от Иван, да не забравят да му благодарят. Голямото духовно наследство, което Свети Йоан Рилски оставя на своя народ, са не само неговите чудотворни мощи и основаната от него рилска обител. Част от това наследство е и заветът му, отправен към първите рилски монаси, намерили в него своя духовен учител. Пазете светата вяра непорочна, незасегната от всякакво зломислие. Живейте единодушно и единомислено, като дихание еднакво. Не търсете първенство и началство, а най-много се пазете от змията на сребролюбието, защото сребролюбието е корен на всички злини. Така наставлявал Свети Йоан своите ученици, а думите му век след век продължават да звънят като камбана на националната ни съвест, защото са истини, изстрадани в лишения, страдания и борба с самия себе си, родени в чистата вяра към Бога.